Здравейте! Време за риболов от най-висока класа. Тази картина, колкото и да е позната, никога не е достатъчна за очите и величарското сърце. Водите на река Въча пълнят три язовира и в тях могат да се хванат разнообразни видове риба. Голямото богатство обаче на тези чисти родопски води е една истинска царица на водния свят, която живее в най-студените бързи и течения. Пътуваме към естествените местообитания на пастървата, защото имаме специална среща, за която вече закъсняваме. Участък от река Въча с контролиран достъп и в режим хвани-пусни ще ви покажем интересни монтажи и техники за ловене на пастърва на спининг. Ще гледаме най-добрите в света по улов на хищна риба от брега, които дойдоха у нас да направят истински варичарски спектакъл. И ще ви направим съпричастни на историческия успех на един от българските спинингисти, който почти докосна шампионска титла. Подготовката за едно световно риболовно първенство преминава през няколко етапа. Един от тях е сформирането на националния отбор. Един от членовете на този национален отбор, който можем да ви представим сега, е Георги Гетов. Жоро, здравей! Здравейте! Прекрасно място, изключително щедро за риболов на пастърва, особено когато предстои световно първенство. Когато предстои световно първенство, вие сякаш влизате в различен риболовен режим. Ами да, настройваме се за така много по-сериозно състезание, което състезание иска и много по-сериозна подготовка, естествено. Крайна сметка тук играят най-добрите момчета на света. Иска си подготовка и влизаме в един такъв по-състезателен режим, да го кажа, с повече тренировки. Какво е много важно да направиш преди да дойде време за световното първенство, така че да се чувстваш подготвен не само ти, а и целият отбор? Първото и най-важното нещо е самия отбор да е наистина отбор. Да се разбират, да са заедно, да си помагат, което безспорно ще донесе повече успех на самия този отбор. Второто най-важно нещо е да си подготвен. Какво значи да си подготвен? Да имаш правилните примамки, да имаш правилните монтажи. Риболова на пастърва, особено състезателния, изисква така една доста сериозна подготовка, която не е просто да си купиш една въдица и една кутийка примамки и да фърляш във водата. Трябва да познаваш в детайли местата, на които ловиш, навиците на рибата, къде стои, как взима примамката, по-високо, долу на дъното. Как се лови пастърва на Въча в този участък, който е предназначен за състезание? Ще започнем с една моя любима примамка. Това са ни камолина, които са много добре познати на по-голямата част от риболовците в България. Това е една супер елементарна примамка, но е много-много резултатна. Може да се експериментира с нея, да се слага единична, двойна, тройна, зависи рибите какво искат. Като разбереш как те желаят да им се поднесат примамките и какво точно искат, е лесно. Сега ще нанижим една камола, която единична е нанизвам. Цялата на куката, скривам си главата, което за мен е примерно много важно. Аз ловя с директен монтаж на куката, направо се връзвам куката без никакви вирбили, за да може самата риба да не вижда вирбили, железа и други тем подобни, да вижда само самия силикон, който ги поднасям. Да няма нищо, което да я смущава. Да, така и по-капризните риби по-лесно ги улавяш. Ето и виждаме, че веднага рибата реагира на примамката и я взима. Избрах място с малко по-бързо течаща вода. Тук рибите са малко по-непредпазливи. Понеже тези риби нямат тук толкова много време да видят самата примамка, да я разгледат, както така, ако мога така се изразя. Те просто я атакуват в повечето от случаите. Ето, виждате, примамката даже ми се откача от самата риба. Ние ловиме задължително без контри, обричните куки са без контри. По този начин рибата не се наранява. Желателно да не се пипа и с ръцете направо, особено с сухи ръце, защото тя има едно покритие по кожата, слизисто, което я предпазва. Ако може да ни я докосваме с ръката, така с суха ръка, е най-добре да се пуснем във водата. Сега ще пробвам с друга примамка. Това са нимфи, които аз много ползвам и много ми харесват като примамки. Те приличат на рачелия, това виждате тук с припалца. Нанизването на самата примамка по същия начин. Нанизваме цялата. Аз работя с прави куки, абсолютно прави. Тази кука е много подходяща
за монтаж на тази нимфа. Пак скриваме главата. Отделяме по същия начин, просто да не стърчи нищо, само леко кукичката се вижда тук, за да може рибата да не вижда нищо, да е по-активна. Нимфата вода съвсем бавно, оставяме да движи самото течение, като леко аспирам понякога пред самите риби, да ги провокирам да я вземат. Ето сега една риба взема, просто не можах да засека на време и се откачи. Втора риба я взема. При 2-3 изтървани риби едно след друго, значи нещо не е наред. Или куката ни е подходяща, или главата, или трябва да изчакаме повече рибата, защото тя е по-пасивна към тази примамка и не я атакува толкова добре. Ето сега забелявам, че нимфата минава така през доста риби и те просто не ги обръщат внимание. Това означава, че не е най-добрата примамка. Хубаво да я смениме. Като понякога мога да сложа същата нимфа, просто в друг цвят и този друг цвят да ни донесе много по-голям резултат. Сега ще пробвам с абсолютно същата нимфа, просто ще я сива, няма да я кафява. Това показва, че рибите различават до някъде цветовете. При всички положения ги различават, защото това нещо влияе на самия риболов. Не знам дали точно ги виждат в този цвят, който ние виждаме, или дали те виждат цветно. Ето, моментална атака. Моментална атака и рибата е закачена. Просто с една смяна на цвета имаме веднага резултат. Сега мога да сложа една примамка, която доста добре се справя с пастървите. Характерното тук при нея е, че тя е много мека и много лесно рибите не поглъщат. Повече гълтат и ако оставя, примерно купичката влиза по-навътре. Ето виждате, просто с пускането веднага атакуват рибите. Умишлено ги засичам по-бързо рибите, ние им давам възможност да нагълтат примамката много, за да не отиде много навътре да ги нараняваме. Но виждате, че веднага атакуват рибите. Може би самият цвят тук играе влияние розове. Той розовият цвят е един от любимите на американките и ги провокира доста добре. Ще сложа в случая едно розово меко топче, което топчето потъва много по-бавно във водата от другите примамки, защото то е плаващо и нанизвам го така, че да вкараме самата оливетка да е вътре в самото топче. И го качваме чак до главата на куката. И е това моя монтажа. Куката стои под него, отворена, за да може рибата като вземе да се закачи. Това е много подходящо с лека глава за риби, които предпочитат така стръвта. Буквално го пускам пред мен на брега и веднага тази риба има интерес. Провери го. Ето, виждате, само топче веднага беше взето от рибата. Страхотен интерес имат към този вид примамки. Аз лично никога не бях ловил с тях. Прекрасна пастърва. Да, една доста добра риба. За топчето, виждате, топчето веднага изчезва, няма го. То е просто толкова меко, че се разпада. Сега ще сложим един пилет, който на определени места работи много, много добре. Ето го по същия начин го слагаме като топчето. Буквално рибите се избиват тук за пилета. Това е успешно, мога да го ползваме и в бърза, където няма толкова риба. Това е интересното при спортния риболов, че
отстрани изглежда много лесно. Да, наистина не е толкова сложно. България има много добри спинегисти, които не състезават на спортен риболов, ловят се на свободен риболов. Различното при спортния риболов е не самото замятане и самата приманка. Тук вече почва да натискат много други неща. Притиската време, играеш за време, притиската ограничението на самите боксове, къде можеш да застанеш, което е, това е може би според мен 50% от успеха на едно такова състезание, да си намериш правилния бокс, да застанеш в правилното место. Защото ако тук е една малка грешка да не застанеш правилния бокс, да застанеш примерно един бокс по-надолу, ти сваля много от риболова или примерно няма да фаниш толкова много риби, като застанеш на по-лошо место, което ти определя местото в самото състезание. Не за първи път този участък от реката е избран за място, на което да се проведе световно риболовно първенство. В продължение на няколко километра тук Въча е живописна, богата и защитена. Малко място с много пастърви, което е известно в цяла Европа. Обикновено на това световно идват 17, 18, 19 отбора. Сега дойдаха 15. Трудно беше, защото с тези COVID мерки от ФИПС ни изпратиха 5 страници COVID мерки, които трябва да спазваме. Международната федерация е впечатлена от нашата бърза, гъвкава организация. Ние предходна година сме поемали такива международни състезания, които са отказани от предишни домакини. Е така беше, например, по-миналата година. Заради COVID отказаха и ние го взехме извънредно. Този път имахме малко по-сериозно отношение към зарибяването и вкарахме наистина много риби. Някои от които са с доста така голям размер, които объркаха първоначалната стратегия на доста от състезателите. Рибите са такива, 200-300 грама. И по-малки, ама основно са такива. Това е много тежко състезание за организация. Не е лесно. Първо, на първо, това е високопланинско състезание. Значи само да се направят тук пътеките, проходите, да има изисквания, достъпа да се да направи до реката. Започва се всичко с това с документацията. Пишат се писма до министерства, до басейно дирекция, искат се разрешения, след като се получат, ако не се може да не се получат. Нали? Пътя е дълъг. След това идва труда физическия, след това задължително се правят 1-2 международни турнира, където идват хората и те да посъберат опит и да разгледат терена какъв е. И чак след това се прави световно. Преди това световно имаше предварителен турнир, в които 80% от отборите бяха тук. И познавате реката, знаят какви примамки. И затова е много спорвано и състезанието е много здраво върви. Много се радвам, че има млади състезатели, млади момчета, които показват феноменални технически способности. Така, кефим се да ги гледаме. Като хващат риба, те са доволни. Друг е въпросът, че тая риба е дъговата пастърва, защото нещо в България има вакуум за балканската пастърва и се принудиме да зарибиме с такива риби. Но общо взето тази риба даже е малко по-капризна от балканската пастърва. Балканската пастърва, ако реши да кълве, тя го лапа на един път. А тая риба хапе примамката и е по-трудна за риболов. Много хора се мислят, че тя е, но не, тя понеже е много, затова така. Но иначе е много капризна за риболов. Повечето световни по пастърва се правят на открити терени, т.е. реката е равна, няма никакви дървета. При нас са шарени терени. Шарени сянки, рибите се крият в сянките, имат възможност да отидат на другия бряг да намерят укритие. Реката ни е абсолютно такава бърза планинска, с много камъни вътре, дървета. Това естествено прави секторите не много реципрочни, но затова рибола имаш 4 манша и имаш непрекъснат жреби и непрекъснато нещата се променят. Както винаги,
Спининга е много атрактивна дисциплина, непрекъснато стават промени в класирането, динамична е, един напред, друг назад. Постоянно има изненади, точно това е най-важното, специално в състезателния риболов. Независимо дали е пастърва, трябва човек да бъде изключително гъвкав и да може да се съобразява и да прави промени спрямо конкретната ситуация, поведението на рибата и така нататък. Понеже ние тук правим републиканските първенства, тя е зарибена доста с риба, прилично. За официалната тренировка сме пуснали 100 кг. В петък за събота 500 кг и в събота за неделя пак горе-долу толкова. Рибите са наистина много. Сутринта, преди да започнем втори състезателен ден, като дойдохме на реката, рибите изглеждаха общо взето колкото камъните, когато ни бяха наплашени. Но в интерес на истината, с течение на състезанието, активността им се променя постоянно. Определено има състезатели, които успяват да напипат правилната стратегия и да променят примамките спрямо настроенията на рибите. Рибите са наистина страшно много и една успешна крачка, стратегическа, може да издърпа доста добре класирането напред. Вчера бяхме трети отборно. Пред нас са само Украина и Италия и Украина. Днес говорим добре, не искам да пророкувам. Смятаме, че може да се придвижим и по-напред. Дано, остават малко, 30 минути. Имаме Георги Гетов, състезател, който е на четвърто място в индивидуалното класиране. При 4 сектора, значи той е първи в неговия сектор, но с най-малко брой риби от други. Движиме се трети, но италианците са на една точка само за нас. Тоест, това е почти нищо, но все пак за протокола ние сме трети, те са четвърти. Индивидуалното не знам как е, нали? но сега ще видим, всичко е динамично и може да се промени в миг, в друга посока. И в плюса, и в минус. Създателно риболов е много далеч от любителския. Има доста такива специфични примамки. Голяма част от тях са бутикови или ръчно изработени примамки, които един или друг състезател си прави сам и затова се постигат и такива резултати. Силиконите, особено в моменти, когато рибата е по-пасивна, наистина дават по-добри резултати, но пак има голямо значение какво е конкретното място, дали е вир, дали е бързи. Определено при тях има огромно разнообразие и много варианти вече. Просто са толкова много видове, че на мен ми е трудно даже да ги разбира на какво ловят в определени моменти. Наистина дават голяма свобода на действие, много големи разлики в цветове, в размери, в начин на провеждане на самата стръв. Понеже се работят с тънки такъми, има и късания. В момента има световен рекорд поставен, един чех в един от маншовете тук в нашия сектор, където на секторен съдия Дончо Петров лови, както виждате отзад, за 45 минути лови 57 риби. Оценявам го като правилен подход към условията, много бърза реакция, бързо напипване на подходяща примамка и нещата се случват. Повечето състезатели са доста добре технически подготвени, не им липсва тренинг, не им липсват умения, но съобразителността и опита на някои от тях изпъкват. Бързината също това на тези състезания, бързината има изключително значение. Всъщност на предишния международен турнир е поставен по-добър рекорд. Обаче, тъй като няма ранг на световно първенство и не е зачетно. Иначе на предишния турнир имаме състезател панал 58 риби за един манш. Да. Но сега се зачита резултата на чеха, нали, като най-добро постижение. Но и това е показател колко много риба ние пускаме и колко интересно състезанието и че всеки хваща риба. За съжаление, ние имаме само не две реки, а два участъка от две реки за състезателен риболов. При условие, че ние се смятаме за много облагодетелствена държава, с много вода, много реки, но
фактите действителните са абсолютно различни и, за съжаление, действителността е по-различна. Тук конкретно тази река ние сме извоювали да бъде абсолютно забранена за риболов, за да можем, когато се налага, да провеждаме такива стезания и да се опазва това, което се зарибяват. Сега в момента сме, за конкретно това стезание, сме пуснали няколко хиляди риби, над един тон, най-вероятно са вече. И ако успеят да се запазят за по-дълго време, ще бъде чудесно. Но просто като цяло менталитета на българския риболовец е много далече от опазването на природата и рибата. Но това, което съм много щастлив, с вчерашната конференция капитанска, нали, след първия ден, ние нямаме нито една забележка към организация, нито едно оплакване нямаме, всичко се приема. Имаме отсъдени някакво фала, нали, които са абсолютно приети, даже без контестации, без скандали, без нищо, което за нас е най-голямото признание като организатор. И така, българският национален отбор стигна до третото място на световното първенство по риболов на хищници, което се проведе край Девин. На река Въча под езовир Цанков камък 60 състезатели от 15 страни уловиха почти 6000 пастърви за 2 състезателни дни. Шампиони станаха спинингистите от Украина, а второто място заеха риболовците на Италия. В индивидуалното класиране Георги Гетов взе второ място след украинеца Назарий Боженко и пред румънеца Роберто де Бортоли. Извън призовата тройка останаха руснаците, макар че до последно бяха на няколко пастърви от медалите. На това световно целия отбор решихме да сведеме нашите кутии до по-малък набор от примамки. Бехме решили така да не използваме супер много различни като модел примамки, за да не се лутаме да сме по-бързи в риболова, просто да ги използваме да търсим рибата. Основно ловихме с камолите, които ги показахме, нимфите, блесна и клатушка, която клатушка така мисля, че беше основното оръжие. Даже ще покажа една клатушка. Колегите от другите държави много бързо се ориентираха. Това е една много добра примамка, специално тук за тихата вода. Това е една от клатушките, която на мен ми донесе така добър резултат. В един от маншовете лових само на клатушка. Хванах 29 риби с нея, което ми донесе първото място в сектора за това манш. Новия световен рекорд за уловени пастърви вече принадлежи на чеха Михал Чепелак. В един от маншовете той хвана 57 риби само за 45 минути. Така Чепелак подобри досегашното най-високо постижение на руснака Артем Мишин от шампионата в Босна през 2018 година. Това е интересно, самата динамика, самия адреналин, който много ти пречи да мислиш и да се движиш. От тук идва и самото така самия интерес към и трудност към тия състезания. Не е като на свободен риболов, примерно цял ден да можеш да се разхождаш, да фърваш тук, да си експериментираш при мамки и да си фаща спокойно рибите, просто самото време те притиска. Българският отбор беше в състав Георги Гетов, Тодор Костадинов, Стефан Йорданов и Петър Лаков. Те показаха световна класа в тежката конкуренция. Нашите завършиха световното първенство с точно 500 уловени пастърви. За българския тим това е трети подобен успех след бронзовите медали през 2008 и 2009 година, а второто място на Георги Гетов е безпрецедент в историята на спортния ни риболов. За първи път имам възможност да говоря с вице-световен шампион на български и на чист спининг език, за да го поздравя за успеха. Жоро Гетов има солидна спортна биография, но наистина постижението му е историческо. Поздравление, Жоро! Мерси, мерси! Трудно състезание, но второто ти място на този етап е най-доброто постижение индивидуално в историята на българския риболовен спорт. Какво означава това за теб? Това означава за мен е... Самото постижение означава за мен много. Аз много време така се стрима към една такава купа и след дълги години ето че имам. Определено беше доста трудно състезанието. Имаше страшно много въртележки в различните етапи от състезанието. Имаше един момент, в който до последно, до
преди четвъртия манш бех първи. Самото първо място ми избяга в последния манш с много малка разлика в рибите там. Точките ни са еднакви с първото момче, което е от Украйна. Поздравление за момчето, то е само на 22 години и фаща така доста хубаво. Но и второто място за мен е един много голям успех, както и за България предполагам много голям успех, защото ние нямаме такава купа в България от, не знам, 20-25 години състезателен риболов, за което за мен е много, много голяма чест. Аз мисля, че тук последните години в България много добре се развива тази дисциплина, специално пастъровата. Имаме млади момчета, които така се включиха много, много добре в републиканския шампионат. Мисля, че България има голямо бъдеще в това. Ние имаме уникални реки, много възможности за риболов на пастърва. Въпросът е да има хора, които искат да ловят и да се състезават. Винаги сме готови да покажем всичко. Просто стига да имате желание да се включите, да се състезават и да представят България. Спортна страст ще събира величари и през следващите години някъде по планинските реки. Все още има шанс водите им и рибите им да бъдат съхранени. Река Въча е само един от възможните примери. Въпреки че по течението и между градовете Девин и Кричим има немалко риболовни проблеми. Остава обаче един неоспорим факт. За спорт и за състезания няма по-добра пастървова река у нас, а може би и на Балканите.